Картина от Планиница. Час и половина преди дербето Балкан срещу Манолич. Сега ще ви покажа малко спомени от другите времена на Бургас футбол с стикерите по стадионите. Няма да показвам какво има в съблекалните, какво има, какво няма, това е друг въпрос. Стикерите седят. Това е уважение. Това е уважение. Можеха да ги скъсат, да ги изтъркат, да ги махнат. Те обаче се седят. Я да видим какво пише тук. Спортният сайт на Бургаска област. Всеки ден актуални новини, интервюта, анализи, фотогалерии, игри с награди, професионален и аматьорски футбол, юношески първенства, баскетбол, волейбол, колоездене, тенис, борба, плуване и други видове спорт. Всичко за вашите любими спортисти и отбори. bourgasfootball.com. Ами да, в първите години сайта се казваше bourgasfootball.com, после осъзнахме, че не се изписва така, с О, трябва да е без О. И стана bourgasfootball.com. Както си му е реда. Това е охраната на стадиона в Планиница. С него сме се засичали на много мачове и в Кошарица, когато Балкан гостуваше за първи път, и в Каблешково. Продължаваш ли да ходиш на мачове на Балкан? Виждам, че днес си по-рано на срещата с Манолич. Държиш здраво за тях. Има ли място Балкан да се върне в горната група? Или... Не, те нямат пари. Финансов е изцяло проблема или откъм играчи? Не знам. Добре. Нека този въпрос да го реши ръководството. Аз исках просто да ви покажа, че стикерите на Бургас футбол седят на стадиона в Планиница. Предполагам, че и по други спортни бази. Хората тук си гледат отбора, а ние... Какво гледаме и ние не знаем. Бургас футбол ни жив, ни умрял. За сайта говоря. Толкова от Планиница.